Добър вечер, уважаеми дами и господа! След минути ще започне заключителният концерт на празничното 60-то издание на Международния фестивал Мартенски музикални дни. Скъпи гости, изминаха 18 вълнуващи дни и вечери, заредени с творческата енергия на стотици знаменити артисти, диригенти, ансамбли и оркестри. Богатата артистична програма на фестивала тази година стана възможна благодарение на подкрепата на Министерството на културата. Особено важна за фестивала през тежка COVID-пауза бе и подкрепата на бизнеса. В лицето на А1, Обединена българска банка, Объргаз, Линамар, Булмаркет, Ирим, Дунарит, Дунав Турс, БТБ България, Винарска изба Рейнов, ВИК Русе, Общински пазари, Нордплан ООД, както и хотелите Дунав Плаза и Сплендит. Ключови партньори в организацията на фестивала тази година бяха и Държавна опера Русе, Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, Русенската художествена галерия, Регионалната библиотека Любен Каравелов, както и екипите на Общинското предприятие Русе Арт. Щастливи сме, че имаме нашата многохилядна аудитория чрез ефира на Българското национално радио, Българската телеграфна агенция, Българската национална телевизия, Регионалния телевизионен център в Русе и телевизия Live 7 TV. Ценим високо и благодарим за широката медийна подкрепа на Българската телеграфна агенция и на десетките местни и регионални печатни електронни медии. Така, обединените усилия на артисти, организатори, партньори, спонсори, дарители и медии превърнаха реномираната фестивална сцена в Русе в истински празник на духа. Поздравителни адреси и цветя се получиха от кмета на община Русе, областният управител на област Русе, председателя на Общински съвет Русе и Българска телеграфна агенция. А сега, нека приветстваме с аплодисменти домакините тази вечер. Русенският фестивален оркестър. Световно известните български артисти Красимира Стоянова, Светлин Русев и маестро Емил Табаков. Приятна вечер и до нови срещи на фестивалната сцена в Русе през март 2022 година.
Благодаря ви, че сте тук тази вечер с нас. Позволете ми да споделя с вас нещо, което според мен и смятам всички присъстващи на тази сцена нещо много важно. Позволете ми да посветя това изпълнение на 4 последни песни на Рихард Щраус на паметта на големия Георги Делиганев. Ако обичате, нека да го почетем за маничко. Станете, ако обичате, за 10 секунди поне и после ще бъдете. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.